Инспекция на служебни министри на ключовия за доставките на природен газ в България интерконектор. Приоритет номер едно е газовия конектор, защото по него ще получим най-евтиния газ на най-изгодни условия. Кога ще заработи газовата ни връзка с Гърция? 74 нови пожара само днес, 45 от тях са все още действащи. Къде е най-тежката ситуация в страната? Блокирани товарни кораби и неработещи фериботи по Дунав. Тук втори ден чакам. Може и утре да не мога да мина. Нивото на реката е екстремно ниско. Страните от Г7 призоваха Москва незабавно да предаде пълния контрол над АЕЦ Запорожие на Украйна. Обаче това са късните новини по света у нас. Аз съм Румен Йовчев. Газовата връзка с Гърция все още не е готова за ползване, заявиха служебният вице-премьер Христо Алексиев и служебният министър на регионалното развитие и благоустройството Иван Шишков. Това стана ясно след като двамата провериха на място съоръжението. Интерконекторът е ключов за диверсифицирането на доставките на природен газ в България. 180-километровата тръба ще пренася газ от северния гръцко Мутини до Стара Загора и ще се свърже с основния газопровод, по който минава азерски газ до Европа. Идеята за него е от преди 13 години. Репортаж на Цветелина Катанска и Десислава Петкова. Всеки ден инспекторите ще следят докъде е стигнало строителството на газовата връзка с Гърция, съобщи вице-премиера Христо Алексиев. По думите му се оказало, че липсва не само компютърната система за управлението на тръбата, но и част от съоръженията не са довършени. И това да ви прилича отзад на приключило строителство? Мисля, че не. Днес минахме и огледахме всички локации, които са критични, които са проблемни. Набелязали сме решения. Ние днес газ не открихме в интерконектор. Открихме неприключили строителни работи и неприключила скада. Газовата връзка с Гърция трябваше да бъде завършена до края на 2013 година по план. Многократно строителството й беше отлагано. За последен път кабинетът на Кирил Петков обяви, че трябва да бъде завършена до началото на юли и по нея да потече азерски газ. Аз наистина не знам какви са били коментарите, че обектът е бил готов. Този обект ми изглежда като една луксозна сграда с мебели, в която обаче няма ток и няма хубав достъп до нея. В момента България купува 2/3 от азерския газ на по-скъпа цена, защото използва за доставка старата връзка с Гърция между Кулата и Сидерокастро. Именно за това и строителството на новата тръба е толкова важно. На въпрос дали ще бъдат възстановени разговорите с Газпром, министър Алексиев посочи, че трябва да се действа системно. Първи приоритет за нас е газовата връзка. Втори приоритет е стабилизиране на Булгаргаз, защото без значение кой ще бъде доставчик, ако Булгаргаз няма средства да разплати тези доставки, въпросът за това кой е доставчик става безмислен. Очаква се утре кризисния щаб да излезе с план за стабилизиране на Булгаргаз. В момента в компанията не достигат близо 1 милиард лева. По отношение на думите на бившия премиер Кирил Петков, че са осигурени 7 танкера с газ, Алексиев бе категоричен, че те не отговарят на истината и разбира се, че всеки е в политическа кампания, но служебното правителство трябва да си свърши работата. Отново протест пред президентството срещу евентуалното възобновяване на доставките на природен газ от Газпром. Организаторите на протеста изпратиха отворено писмо до президента, служебното правителство и партиите от 47-то народно събрание. В него те задават 7 въпроса. Първият от които е с доставчици от кои страни България ще сключи договори и кога в контекста на санкциите на Европейския съюз за доставките на газ и нефт от Русия. Протестиращите заявиха, че до този момент не са получили отговор от служебните министри по нито един от въпросите и се заканиха всяка седмица да се събират пред президентството, за да настояват за прозрачност за всичките действия на служебния кабинет, както относно газа, така и по отношение на провеждането на изборите, отношението към украинските бежанци и външната политика на страната ни. Факт е, че гъста все не потича. Причината, в смисъл, някой има интерес от това нещо. До сега България имала само един единствен доставчик. Очевидно, интересите на този доставчик са все още много важни за цялата ни политическа класа.
Аз съм против опитите да се шиканира лицензионния процес на газовата връзка с Гърция. И съм против да се влиза в преговори с търговски преговори с военнопрестъпници. Тоест, такива каквито намерения вероятно съществуват в момента. Те трябва да са наясно, че гражданското общество е будно. Осложнена остава обстановката с пожарите в страната. Само днес те са 74, като 45 от тях продължават да са действащи. Най-сериозна е ситуацията в Хасковското село Брягово. Там засегнатите площи са над 1000 декара. Другият голям пожар е в района на Елхово. Огнища има и край Свиленград и село Елшица. Повече от 450 пожарникари и над 110 пожарни са на терен. Няма опасност за населените места. В област Хасково общините, в които е обявено бедствено положение, заради пожари вече са 4. След Харманли, Свиленград и Любимец, такова беше обявено и за община Хасково, след като пожар пламна и край село Брягово. Пожарът край Русалимово заплаше да стигне до автомагистрала Марица. Огнеборците и горските служители не допуснаха това да се случи. Вчера е възникнал пожар на държавен горски фонд на около 1000 декара. Не дървопроизводителна площ, ниско стъблени, храсти, круши и подобни дървесни видове. В гасенето на пожарите в Хасковско се включиха огнеборци от Смолен, Кърджали и Ямбол. Няма пострадали хора, но вчера в село Вълче поле изгоряха 2 къщи и стопански постройки заради небрежност. Една жена, която е почистила огнище, на което се е приготвила нещо, е изхвърлила горещи въглени и силният вятър е разпалил, нали, бързо огъня. В Сакар гори всяко лято. Причина за пожарите, които унищожиха хиляди декари гори през последните 20 години, най-често е човешката безотговорност. В повечето случаи е достатъчна само една искра. Понякога се случва от земеделската работа. В който случай е човешка небрежност. Всякой смята, че като се фърли фаса, няма да запали през колата. Жегите са големи при нас и в определен момент белята става. Днес в Ерусалимово главен комисар Николай Николов призова хората да бъдат внимателни. Високи температури, сухо време, този силен вятър. А самите причинители, над 90% от тях са ние, хората. Нашата дейност. Дали е небрежност, дали е самонадеяност, дали е подценяване на ситуацията. Земеделската работа да се отложи за ден-два заради високите температури и силния вятър, настоя шефът на пожарната. Овладян е пожарът в панагюрското село Елшица. И тази нощ на място остават дежурни екипи, за да следят обстановката. А след обед в района заваля дъжд, което помогна в борбата с огъня. И към предстоящите избори в ЦИК започна регистрацията на партиите и коалициите за предсрочните парламентарни избори на 2 октомври. В първия ден не се регистрира нито една партия. Крайният срок изтича в 17 часа на 17 август. До края на месеца трябва да бъдат регистрирани кандидат-депутатските листи. В последния ден на август ЦИК ще определи с жреби номерата в бюлетината. На последните предсрочни парламентарни избори се регистрираха 22 партии и 7 коалиции. И едно съдебно решение е свързано с предстоящия вод. Върховният административен съд разреши на партиите да определят членове на районните изборни комисии с електронен подпис. Антикорупционната комисия публикува декларациите на политиците и държавните служители по високите етажи на администрацията. Всички депутати, министри и лидери на партии са длъжни да подават имотни декларации при встъпването си в съответната длъжност, както и при освобождаването от заемания пост. От бившите министри само един се е забавил с подаването на декларацията си. От последните 3 парламента 30 депутати от различни политически сили не са подали имуществена декларация. Рукада по върховете на МВР. Сменен е директорът на гранична полиция Диан Молов. Това научи по света у нас. На негово място е назначена досегашната му заместничка Русица Димитрова. Молов е понижен в заместник директор, който да отговаря за ресор охрана по границата. Група младежи се разминаха на косъм от смъртта, след като луксозен автомобил блъсна спряла кола в отбивка на пътя край Царево. Шофьорът е на 20 години. Само няколко минути преди инцидента ударената от него кола била пълна с пътници. Ростислав Иванов и неговите приятели спрели с нощи в отбивката между Ахтопол и Варвара, за да си направят снимки. Аз паркирах колата ето тук някъде на 10 метра, както виждате, извън платното за движение. И снимахме се, наслаждавахме се на гледката, при което аз виждам, точно съм тръгнал да се качвам в колата
и виждам как едно Порше върхлита буквално от пътя. Удря се в колата ми и пада непосредствено в близост точно до колата на приятелите ми и хората, които бяха с нея. И можеха да... просто можеха да убият някой. Луксозният автомобил идва от Ахтопол. Вероятно не е могъл да вземе завоя. Преминал е през тревата, след което се е врязал в паркираният тук автомобил. Аз това, което разбрах от следователите, че ако не беше колата ми на това място точно да удари и да убие скоростта, момчетата в Порчето можеха да са в морето вече. Това е неадекватно поведение. Малко по-нагоре ще видите, ограничението на скоростта е 30 км в час. Този автомобил, който се е движил, той се е движил с над 100, може би с 130-150, кой знае. Очевидно, шофьорът не е бил в състояние да управлява този автомобил. Шофьорът, 20-годишният Георги Фиков, е получил охлузвания, но не е прият в болница, не е и съдържан. 20-годишният водач е тестван за употреба на алкохол и наркотици, като и двете проби са били отрицателни. Въпреки това е взета кръв за химичен анализ. Родителите на Ростислав настояват за среща с родителите на младежа. Черните хроники следват една след друга и все пак не е трудно една майка да обясни на едно момче, че той може да възмъже по хиляди други начини, различни от това да натиска педала на скоростта. Може ли за секунди да се случи нещо подобно и ние да разчитаме на чудото? Може би нямаше да имаме това интервю, ако бях в... Пътният участък, където е станал инцидентът, е тесен и с много завои. Че е опасен, опасен е. Тук полекичка се кара, който е направил тази катастрофа. Изобщо не е карал както трябва. От прокуратурата обясниха, че на 20-годишният Георги ще бъде отнета шофьорската книжка. Заплашва го и затвор до една година. Развитие по разследването на катастрофата на столичния булевард Черни връх преди месец, при която загинаха две млади жени. Георги Семерджиев е бил сам в мощния си автомобил, смятат разследващите. Вече всички записи от камери са предадени на следователи. Назначените експертизи обаче още не са готови. Репортаж на Иво Никодимов. Разследващите вече са успели да уточнят маршрута, по който се е движил автомобила, управляван от Георги Семерджиев, в часовете преди катастрофата. Записите от всички камери по това трасе вече са предоставени на кръстовището при моста на Влюбените. Една от камерите е хванала автомобила фронтално и от записа се вижда, че в мощния джип Семерджиев е сам. Най-подробно вече са прегледани и записите от камерите на кръстовището, където е станала жестоката катастрофа. При прегледа на тези видеозаписи се вижда как лице от мъжки пол напуска автомобила и се отдалечава от мястото на произшествието 17 секунди след настъпване на удара. Както казах, на тези видеозаписи е назначена експертиза, тя ще даде и технически детайли във връзка с тях. Очакваме нейното заключение. Биологичен материал с ДНК профил, който е идентичен с този на полицайката Симона Радева, както и нейни пръстови отпечатъци са открити в автомобила. Те обаче са с давност поне няколко дни преди катастрофата. А за нея знаем, че тя не е била в автомобила. Дотолкова... Впоследствие по телефон, както вече беше обяснено детайлно. Минути след катастрофата до автомобила на Семерджиев се приближават две жени. Оглеждат джипа и напускат мястото. На този етап самоличността им е неизвестна и те не могат да бъдат разпознати. Очаква се заключение дали може да бъде направено лицево разпознаване. Това ще бъде уточнено и от заключението на видеотехническата експертиза, но вие знаете, че записите са нощно време, камерата е разположена отдалечено. По всяка вероятност не очакваме да може да бъде извършено лицево идентификационно изследване. Според наши източници, разследващите имат предположение за самоличността на жените. Продължава и анализа на мобилните телефони, които са били активни в района в минутите след катастрофата. Окръжният съд в Пловдив остави в ареста 40-годишния Николай Христов, който след скандал с роднини застреля чичо си и двамата си първи братовчеди. Инцидентът стана в събота в пловдивското село Рогош. В съдебната зала адвокатът му заяви, че прокуратурата води разследването едностранно, без да търси причините, довели до трагедията. Преди да произведе смъртоносните изстрели, Христов е бил нападнат с метални пръти в дома си от убитите мъже. По същото време в къщата е била и малолетната му дъщеря, казаха още от защитата. От съда обаче прецениха, че има риск мъжът да извърши друго престъпление и го задържаха за постоянно. За тройното убийство той може да получи до 20 години или до животен затвор. Конфликтът между двете фамилии в Рогош е от 2009 година, а в основата е имотен спор. За влошените взаимоотношения с роднините си Николай Христов многократно е сигнализирал в полицията и прокуратурата.
Нивото на река Дунав остава екстремно ниско. Български участък днес нивото е минус 45 см спрямо условната кота 0. През 2003 година нивото е било минус 73 см при кота 0. Тоест има още 28 см, за да стигнем до рекордното ниско ниво. Ефектът от всичко това – товарните кораби са блокирани, а фериботите не работят, което допълнително натоварва трафика от тежкотоварни камиони по българо-румънските гранични пунктове. Заради променената климатична обстановка в Европа през последните 15 години, валежите във водосбора на Дунав са нищожни. На практика реката няма откъде да се снабди с вода, твърди инженер Георги Георгиев, който цял живот се занимава с проучването на Дунав. Основният източник, който захранваше реката Алпите, последните зими почти няма валежи от сняг. Високите ледници с всеки изминал ден се топят по 5 см. В българския участък, заради образувалите се прагове, най-критично е нивото при Белене. Дори драгажната техника не може да стигне до там, за да осигури по-добри условия за корабоплаването. И все пак, според експертите, решение за подобряването на фарватера по реката има, но е въпрос на политическа воля да се вземе. Правителството на България и Румъния трябва да запретнат ръкави и да вземат решение за изграждане на система от хидровъзли баражи, така наречените, за да можем да осигурим и над баражите условия и за корабоплаването. Заради пресъхналия Дунав, фериботите са принудени да спрат работа, което увеличи и без друго километричните опашки от тирове на Дунав мост при Русе и Видин. Даниел Данчев пътува от Кърджали за Букурещ. За 56 часа не е мръднал и сантиметър с камиона си. Фериботите не са алтернатива. Алтернатива е да има работни гишета, за да работиме. На Оряхово е затворен. Няма перебот в момента заради ниското ниво. Излиза малко по-скъпо перебота, но пък за сметка на това не се чака толкова. Тук втори ден чакам. Може и утре да не мога да мина. За сега ниското ниво на Дунав не застрашава работата на АЕЦ Козлодуй. Собствената им брегова помпена станция е проектирана така, че да може и при още по-голямо понижаване на водните стоежи да функционира. Плитчините в реката и температурата от 27 градуса на водата обаче са пагубни за рибата в Дунав, която няма къде да хвърли хайвера си. И още по темата, нивата на водите във всички реки у нас са по-ниски заради сухото време това лято. Информацията на хидролозите, според които по-малките реки на много места са почти пресъхнали в горните си течения. Според доклад на ООН се очаква половин България да бъде засегната от сериозни засушавания през следващите години. Кои са най-сухите райони у нас, провери Зоя Велинова. Това лято е сравнително сухо, казват метеоролозите. Крайната преценка ще е ясна след като свършат летните месеци. В България, подобно на голяма част от Централна и Западна Европа, имаме сериозни индикации за суша. През месец юли над по-голямата част от България наблюдаваме поднормални валежи. В количествено отношение под многогодишната средна норма за представителния период 1991-2020 година. Най-големи засушавания има в цялата Дунавска равнина, в по-голямата част от горно-тракийската низина и особено в централните части на Източна България. През юли в тези райони валежите са били най-малко и са достигнали едва 20% от валежната норма за месеца. Близо половината страни от Евросъюза страдат от суша, която затруднява селското стопанство, производството на енергия и водоснабдяването, по данни на изследователския център на Европейската комисия. Според доклад на ООН, през следващите години България ще е сред най-засегнатите от засушавания страни в света. Ако се допусне влошаване на климата в по-дългосрочен план, експертите предупреждават, че сушата ще засегне повече хора, отколкото която и да е пандемия. С други думи, тя ще се превърне в следваща пандемия и, за съжаление, за нея няма да има ваксина, която да я излекува. Според доклада, заради задаващата се суша, все по-голяма част от хората ще живеят в стрес, тъй като в определени периоди търсенето на вода далеч ще надвишава предлагането. И към войната в Украина, поне 16 жертви при руски обстрели в Централна Украина. Губернаторът на Днепропетровска област съобщава за 13 убити цивилни и 20 поразени сгради в град Марганец. Украина обвини Русия, че е стреляла срещу града от позициите си в превзетата запорожка ядрена централа. Междувременно украинската държава изрази желание да бъде представлявана в Русия от Швейцария. За да влезе в сила такова споразумение е необходимо одобрението и на Москва.
Страните от G7 призоваха Москва незабавно да предаде пълния контрол над АЕЦ Запорожие на Украйна, защото с действията си руските сили създават риск за ядрен инцидент. Киев отрича обвиненията на Москва, че обстрелват централата. Русия обяви, че е свалила 3 украински самолета в Николаевска област. Руската армия твърди, че е унищожила и 7 ракети за американската система «Хаймарс» при Херсон, както и германско въоръжение. Край Новопавловка в Николаевска област е унищожена доставена от Германия противовъздушна система «Гепард». Украинската армия обяви, че е извадила от строя мост в окупираната Херсонска област. Американската преса цитира анонимни украински представители, според които специалните сили на Киев стоят зад серията експлозии, разтърсили вчера руска база в анексирания Крим. Москва отрича нападение и говори за инцидент в складове за боеприпаси. Украинският президент Зеленски изтъкна, че войната е започнала от Крим и трябва да завърши с неговото освобождаване. Присъствието на руските окупатори в Крим е заплаха за цяла Европа и за глобалната стабилност. Черноморският регион не може да бъде сигурно място, докато Крим е окупиран. Няма да има траен мир за страните, които граничат със Средиземноморието, докато Русия може да използва нашия полуостров за своя военна база. Съединените щати отпуснаха на Украина 89 милиона долара за обучение на 100 сапьорски екипа за разчистване на противопехотни мини и на избухнали боеприпаси. Руската журналистка Марина Овсянникова беше задържана и срещу нея е заведено наказателно дело за разпространяване на фалшива информация за въоръжените сили на Русия. Тя стана известна с дръзкия протест срещу войната в Украина в ефира на Първи канал, където работеше. Повод за делото е акция от 15 юли, когато Овсянникова издигна в Москва плакат с надпис «Путин е убиец, войниците му са фашисти». Задържаната ще прекара нощта в следствения арест на Петровка 38. За сега не е известно каква мярка за неотклонение ще поиска следствието. Името на Марина Овсянникова обиколи света в средата на март, когато тя протестира срещу нахлуването в Украина по време на новинарска емисия на държавната телевизия. След това тя замина в чужбина, получи наградата Вацлав Хавел и се върна заради спор около попечителството над двете й деца. Журналистката е глобявана два пъти за дискредитиране на руските въоръжени сили. Въведеното след 24 февруари законодателство позволява завеждането на наказателно дело. Максималното наказание по сегашното обвинение е 10 години затвор. И за финал спиращи дъха кадри от Ротердам. 30-годишен естонски атлет прекоси разстоянието от 625 метра между двете най-високи сгради в града. При това вървейки върху широко едва 2 см въже и на височина 188 метра. Смелчагата се казва Ян Рус с популярен в средите на така наречените слайклайнери. Зрелищното прекусяване на разстоянието му отне 49 минути, а през цялото време стотици хора наблюдаваха с затаен дъх всяка негова крачка. Валежи и грамотевици ще има в много райони на страната. Утре има опасност и от градушки. Подробностите след секунди от Христина Балинска. Още новини на сайта ни, banetanews.bg. Спокойна нощ!